Това е за хардкор видеото му. Не се виждаш, Копеле, грам. Добре. Копеле, хардкор е на Спиндерманска, също е хардкор. Хардкор. Не обръщайте внимание. Що? Има си проблеми в семейството. Какви? Запознати ли сте вие с това? Беше изоставен на крехка възраст. Мили хора, добри, го намериха и го доведоха в дома. От тогава се грижим за него като за... Аз лично като за мое дете, като за първороден син. Това е малко тумач. Ако не ме докосваш, ще ми е по-лесно да си вляза в роля. А сега вече става крипи, може да ме Записвам пуснеш? звук. Ето така, като роден син, ама какво? съжаление, Какво като роден той има объркана Какво ценностна като система, роден син? Какво? тъй като когато е бил малък са го малтретирали сексуално. Той ми разказа за случаи зад физкултурния салон. Това не той си бях мисли- с кьоровата галя, беше. Той си мисли, че това поведение е нормално. Аз се опитвам с сетни сили, просто с помощта на професионалисти, на лекари, на социални И той работници. ходи по улицата. Се опитвам Не да съм го науча, сама. просто да му покажа кое е правилното поведение в едно общество, защото все пак той искаме, не искаме, него ще го пуснем в обществото и той ще трябва да се интегрира по някакъв начин. Анархо-примитивизъм е бъдещето. По тази причина сме го записали на логопед, за да се справим с проблемите, които има. Не искам. Няма. Добре, Копеле, как? Моля ми обясниш. Не мога да псувам. Как в театъра актьорите по-точно играят?